Венцлав Иванов, добре игра, дефазивен план. Подани към Айкут Мустафов. Добро положение на Мустафов. Удар. Вратаря спасява Николай. Светлин Симеонов, извинете. И гол 1-0 за Берое в тази 27-ма минута. Светлин Симеонов попада в прегръдките на своите съотборници след много добра изява на Венцлав Иванов в дефензивен план. Отне топката в средата на терена. Пусне към Айкут Мустафов, който стреля силно по земя. Вратарят изби, но право в краката на Светлин Симеонов. И 1-0.